Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garten of Banban 7. За хората, които са пропуснали предният епизод, линк към него ще оставя долу в описанието, за да проследите историята на играта. Разбира се, ако желаете да довърша цялата поредица, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Предният път говорихме с този шериф, а това тук нещо не помня дали го бях забелязал. Но сега го виждам и нямам представа какво е. Аз тук що май се гличнах обаче. О, не. Добре, излязох. Еми, шериф е довиждане, той ми беше казал да отида до една определена сграда, която обаче... да ви кажа честно, аз забравих коя беше. Задъра, приятел. Това още седи горе и надничам. Тук има още такива умрели. Отидох и си прегледах финала на клипа ми и той ми е казал да отида към мотела. А мотела е ето тук. Така. Добре, отваряме. Оу, Гиваниум. Добре, интересен мотел. Аз не бих отседнал тук. Имам опция за тунинг на дрона. Не благодаря. Това седи от Маслолиса. God damn. Тук някой май е затворен. Това не ми харесва, отварям. Какво ще видя за тази врата? Този малкия шебек. Alguém realmente respondeu minha reclamação do barulho. Китаец. Que é isso? Você não está aqui por causa da minha reclamação do barulho? Vai. Então por que você está aqui? E as tesouras da coleção. O monstro que atacou a cidade, né? É claro que o prefeito acha isso mais importante do que o monstro. Предполагам голямото чудовище. O vizinho está gritando e berrando há uma hora. Eu não consigo me concentrar em nada. Някой крещи отзад. Vou te dizer uma coisa. Faça a pessoa acima de mim calar a boca e eu lhe direi o que sei. Добре. Você vai querer saber o que eu sei. Confie em mim. Agora vá. Ele está me deixando maluco. Спокойно, сега ще го крутя, не се притеснявай. Само ми дай картата. Ей, първо трябва да свърша мръсната работа. Аз си мислих, че е тук отясно, ама се оказало отгоре. Кой си ти, бе, ненормалник? Спри да крещиш! А! Рън! Нека да натичам! Ау! Да, бе, приятел! Тук съм изтървал аварийен изход! Има защо да съм ги мразил! Беги! Накъде? Малък приятел, здравей! Фу! Кога, бе? Добре, бе, пичи, мен ме е страх! Може ли аз да се скрия под леглото? Мизерник! Накъде не избягам аз? Авариен изход! Аре, пусти ме, искам да бягам! Разбира се, гроздик такъв! Гадеям! Беги! Оле, това лабиринт ли е? Кво е? Бъде, ще скоча ли до тука? Добре, някой да ми помогне! Страх ме да се обърна. Още един скок. Уиии, то зад мен ли е? Зад мен е! Гадеям! Май хванах грешния път, не. Мале, на кого съм бях да падна? Ау! Оле, лебавен кадър! Аре, не хвани ме! Защо не ме хвана? Защо не ме хвана? Пак ти лъжеца! Добре, нямам представа, нека го направим отново. Този път малко по-спокойно. Знам пътя вече. Само трябва да съм бърз. И да имам преднина. Оп, така. Мале.
много дълги скокчета са оставили. Може би не ми е стигнала засилката, не знам. А насам... Сявам последен джъмп към него, нали? Айде! А! Преди не ми даре да го натисна, what? Нещо е бъгнало. Добре. Хванаме. Реде! Беги! Заключи! А така, ох. I don't understand. All I asked you was to go talk to a witness in order for us to find the whereabouts of Jumbo Josh. Еми, това отидох да направя. How did that end up with you running away from a crazed bitter giggle on rooftops? Go stand in the corner to my left. And don't make any noise. Добре. Ето тук, в този ъгъл. Нали каза вляво? Или си имал предвид зад... Или тук си имал предвид? Оу! Гадем, това ще го изяде! Вей, нарита го! Нещо го заграби? No! Искам да гледам! А! I didn't mean to. Той го утрепа. It's okay. I deserve this. Despite everything that's going down. Направо го пръсна. I can't stop thinking about this one. Забил му е звездичка в корема. Taking time off your day to make somebody laugh. We don't cherish that nearly enough. Къв е нацупен? Worst yet. I've yet to experience such a euphoric feeling. Само да не ме захапе, чакайте да внимавам. I'm always the one telling jokes. And I've yet to have someone tell me a joke. Oh. Sheriff, tell me a joke. Дали знае? Я да видим. Okay, I'll try. Да чуем шегата му. Why don't animals eat jesters? Because they taste funny. I don't get it. Той е бавно развиващ! Wait. А, добре. That's actually not bad at all. Загина. Раз, два, три. Очите обърни. Оле, приспахме го. Еми, така става, като се опитваш да ме изядеш. Аз нямам вина. Добре. До виждане. С Богом. Тъжна сцена. Тук само да огледам. Тук само да огледам дали нещо не съм изтървал. Не. Еми, трябва да слезем долу в квартала. Как? Как се слиза в квартала? Аха! Това асансьор ли е? Кво е? Скопче май. Не виждам нищо. Стълбички са били. Окей. Върнах се. С Богом, приятелю. И ся? Останах с бавно развиващите извънземни. Абе, я чакайте да си взема картата сега от този. Къде беше той? На вторият етаж. Аз не помня даже за какво беше тази карта. Не, Райторно! Да. Оке става каузантудък или барулю? Е, ови алгума скоро... Не искаш да знаеш, приятел, не искаш да знаеш. Кер сабе, я но лиго. Странно, да, но дай ми картата, просто и... Тук ми импорта е aqueles que estejam quietos agora. Да се ходя. Muito obrigado. Talvez você não seja tão ruim assim. Това реален език ли е? Сега трябва да отидем до театъра. Окей. Да го намерим. А това какво е? Още... Простите, кто вы такой? А, руснак!
Простите, кто вы такой? Чао! Простите, кто вы такой? Ужас! А, это го театра! Изи пизи, лемон сквизи! О! Kannst du bitte deine Stimme ein wenig senken? Ich bin in einem Anstarrwettbewerb. Този ми звучи като немец. Mein Gegner ist viel stärker als ich erwartet habe. Мога ли да ти помогна? Не, не мога. Добре, чао, чао. И... отваряме това. Оу. Оу. Тази сграда е много страшна, бе. Добър ден. Имам билет. Нямам билет всъщност. Мога ли без билет да вляза? Ето тук има нещо. Скъпа мамо, къде си? Липсваш ми. Медузата я няма също. Всички са оплашени. Клери, аз, лице. Това не знам какво е най-дясното. Братан? Ехо? О-оу. Can't say I'm happy to see you alive and well. That crazy leech cannot turn me into one of his minions. But it is still dangerous for me to wander out there. I want you to think of the amount of terror that the children would feel at the sight of even just one of these... Да, това трябваше да е детска градина. These mindless animals that hate nothing more than... А, ние отидохме в друг свят, това е все едно Stranger Things. At this point, I would not eliminate the possibility that they found where I've hit the children. It is your actions that have even made this a possibility in the first place. It's all your fault. Моля, аз си как да помогна и да намеря детето! There is another thing I want to show you. Кво? It sure looks like you needed it. Айде! Отиваме в страната на сънищата. О, бан-бан! Ле-ле-ле-ле-ле! Аз в началото се страхувах от тези. What's the plan now, Stinger? I guess the same as always. Пътуваме в самолет, май. You continue this forsaken journey to the beach. Оле това голямото! We're in the middle of the air, so how exactly are we gonna do that? I do not know. Okay, sheesh, relax. Sheesh, it was just a question. I apologize. I'm just tired of all this. Tired of what? Tired of everything. Спокойно, бе, типа толкова ли си стар? What? Оле! I failed to locate a point in doing anything. То си унсяше ли? And I failed to locate an end in sight. What's gone into you? Why are you so negative all of a sudden? Maybe it's time we abandon this plan. Uh-oh. I mean, how did we end up flying over a sea of Jibanian instead of an actual sea? Okay, that's it. Maybe you should let the captain fly the plane if this is your mentality. What are you doing? Oh, ne! I am finished with your constant battle. It is always a mistake to start a conversation. Stay back, we're gonna crash. God damn! Не ме, изяждай! Holy fuck! Are you out of your non-existent mind? Айде, падахме в морето. Дипаниум. И гъм на самолета. И него го няма сега, нали? God damn! Не знам кога ще бъде финалът на играта, обаче много се надявам да открием и спасим онова дете. Айде да си вземем билетчето и да влизаме в театъра. Кой филм ще гледаме? Много ми се гледа лошите момчета. Най-вероятно, когато вие гледате това видео, той вече ще е излязал и ще съм го гледал, но... смятайте кога снимам видеото. Това не го ли взех вече, защо пак се е респаунало? Доста интересно. Така. Ето, дихаме, Бенесо!
Valídame. Te dirigías al único auditorio que no está bloqueado. Espero que odies tu tiempo aquí. Ah, mola. ¿Sabes extraño? Humano asqueroso. Ah. Ey, gat mrzne, ya no me obiждай. O ne. Това ме притеснява. Събираме бележките. Даликов 78. Ек. Оу. The Hour of Bam Bam. И аз ще гледам... Троян Тарта. Това място е мое. То е празно. Добър ден. Ah, fellow appreciator of fine art, are you? Ти си англичанин, браво, браво. You're only here for the collar. No, I know an appreciator of fine art when I see one. But something's not right. They won't start the play. Oh. Tell you what. You help me get the play going, and this collar will be yours to take. Уха! I think it might be that the headlights aren't working. Could you figure out why? Добре! Take your time. We got all day. Can't rush fine art. Дайте да видим сега, кое не работи. Ето тук липсва това. И трябва да бъде поставено някъде. Оп, още едно такова. Цак, цак, цак. Нямам друго. Там има едно. Да, общо 6 такива трябва да съберем. Нека заредим тази страна и след това ще се върнем за другата. Това е готово. Там светна. Проблема е, че е много тъмно. Въй, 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 въй. Аба аз май по пътя изтървах такива. Ако не се лъжа. Да. Оп. И имаше още едно. Ето го тук. Готови сме. Изи пизи. Нека видим какво ще излъчат. Така. Опала. Чакайте, трябва да говорим, аз забравих. Добър ден, шефе. Perfect. But there's one more thing. Фо. This is precisely my 568th time watching Oh-ho! This play. And I feel it could be made a little better. It's time to put my own twist on things. I'm preparing for the show of a lifetime. For that, we need some exclusive material. Това не ми харесва. The hard part's done. Now, it's a matter of... Oh wait, we got something. Много странно. The delivery is here. They should have dropped it off by the main entrance. Can you go grab it? Добре, отивам. It'll be worth your while. I promise you. Някаква доставка. Какво ли имаме? Да видим. What? Какво е това? Голям пилищарник. Не ме изяждай. О, не! То ще бъде като във филма от Троя. Не, това е троянски кон, само че е троянски гълъб. Спри! Защо те пуснах? Сега ще стане нещо, сигурен съм. Не случайно са го кръстили така. Майко, да, минава през вратите. What the fuck? Ле-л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 е
Uh-oh. ¿Echo? Добре.
Мадре мия! Е, доволен ли си? Трябва да направя сега. Шефе! А! Collar is yours to take, but you must stay and watch the play with me. It's only right that you do. A bounty hunter friend of mine managed to impale the green gorilla with a tracker. His proximity collar will beep faster once you're close enough. If only the foolish populace of this dreadful city would appreciate these things like you and I. I learned from the great anteater themselves. Now let us enjoy this. Айде да видим. Наблюдаваме. Бум! Ехо! Е... Опа! Play can now commence, and it's all thanks to you. Благодаря, благодаря, чакайте. Enjoy them. Ooga booga. This is a story about a man named Jonathan with an S. A man so dedicated to uniting two star-crossed loverbirds, he was willing to give up everything to see it happen. This is the story of Jonathan with an S. Добре, и сега, какво ще излезе от голямото пиле е въпроса. 100% някой злодей. Оп, нещо излиза. Двама. Hey! Hey, Jonathan! А. I have a gift for you. You're going to like it, but you have to promise me to take it as far away from here as you possibly can before you open it. Aha! I love gifts, but can you please give me a hint as to what's inside? Тази ще го отвори тук. I can't. It wouldn't be a surprise if I do that. I have a gift for you. You're going to like it, but you have to promise me to take it as far away from here as you possibly can before you open it. Wait, did I already say that line? Da. What was that? If this is another one of your tricks, Jonathan, I'll have you arrested. It is indeed one of my tricks. You and everyone else will pay for what you've done to the poor birds of the town. What? Run! Това е бомба. О, не. Излиза пилеубиец. Ето го, излюпва се. А, приятел. Приятел! Ау! Помислих, че нямаше да дойдат до мене. Пубе! Оу! Почвам да бегам! А защо тази грифна е в мен? Ага! Гадем, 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 гадем. Нямам представа какво прави гривната. Пич, затвори! Добре, затвори, затвори, затвори. Трябва да видя това докъде води, той издава звук. Оле-ле! Мда! Тука е! А не мога да го отворя. Трябва да намеря начин да вляза в магазина. Окей. О, не. Сърдададу. Гадеам. Въй, тук сега съм на изпит. Кой е моят стол? Нямам никаква представа. Аха. Ето. Регистрирам се като участник. You're just in time for the pop exam. Оле-ле. If you've attended class consistently, this exam will be a piece of cake. The task is very simple. All you have to do is match the correct icons on the left screens to the correct icons on the right screens. Okay. Teamwork is everything. You are allowed to walk around and discuss the answers with your classmates. Aha. This is worth a big part of your final grade. You'd better focus. And as usual, failing will result in dire consequences. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, започваме!
What? Не разбирам. Как става това? Ехо! Розово с какво? Това ли е розово? С синьо-зелено. Розово с... О, не! Не. Някоя специфична част. What? Мисля, че трябва да е това. Айде! You failed. I think you know what happens now. С Богом живот! Не! Остави ме на мира! Психопат мръсен! Дано сега се справим, ама тая глитна, как мога да я разкарам? The task is very simple. All you have to do is match the correct icons on the left screens to the correct icons on the right screens. Два пилищарника. Teamwork is everything. You are allowed to walk around and discuss the answers Розов with your classmates. Розов с син. This is where the big part of your final grade. You had better focus. And as usual, failing will result in dire consequences. Begin. Ще започвам с най-лесните. Розов. С синьо, ама... What? Или това по-скоро? Я чакайте малко. Аз това мисля, че е нещо друго. Май го разбирам... Май го гледам по различен начин. Така... Айто го. Клюнчето трябва да му отбележа. Да, добре, разбрах го. Разбрах го. Сега. Три очи. Има рокче отгоре. Трите сини очи имат рокче отгоре. Добре. Това няма очи. Някакво сиво петно. What? Кво си ти, бе? То няма такова. О, не, то ще остане за последно. Добре. Зелено. Зелено. Ето го зеленото. Има голяма уста зеленото. Така, това е лесно. Търсим звездичка. А, зъбки. Зъбките е този светлия. Ама, къде е той? Най-отгоре. Преди имаш зъбки. Така. Розова панделка. Розова панделка на бялото. Това най-отдолу трябва да е бяло, предполагам. Добре, розова панделка. Вратовръзка. Кой има вратовръзка? Ехо. What? Кой има вратовръзка? Това е много лошо. Останаха ми две. Звездичка. Звездичка имаше шерифа. Ето го. Той е кафеникавия. Добре. Готов съм. Let's go. Останаха ми 30 секунди. Well, marks on the first part. To the second and the much harder one. Кво? По-трудно! Ей, сега си брал лайката. Сега ще се мре. Остана. Ще почваме ли? А пак трябва да натисна бутона. Вай. Абе, този с вратовръзката е бил на дъската. Аз не съм го видял. Еми, айде да започваме. 7 минути. Така, розовата панделка. Къде беше розовата панделка? Някъде тук я гледах розовата панделка. О, не. What? Шит, няма да я пипам. Така,
като връзката беше там, дето няма очи. А, то няма такъв. Ха! What? Зъбите. Зъбите на бледосиня. Предполагаме този. Зъбки. Добре. Звездичката беше на шерифа. Шерифа беше кафеникъв. То няма такъв. Моля! Нещо не... А, той ме и от тука! Не! Кафеникъв. Звездичка. Клюн. Клюн... Розов. Така. Коронка. Бързо, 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 бързо. Коронката е лилавото. Това трябва да е лилаво. Коронка, коронка, коронка. Тази голямата уста беше зелен, нали? Да. Зелен. Голяма уста. Зелена панделка. Ето зелена панделка. Къде има зелена панделка? На черно. Черно, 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 черно. И трябва да си черното. Зелена панделка. Това е бан-бан. Те помня. Ух. Чакайте сега. Ти си тук. О, не. Шерифа го познахме. Какво остана? Синьо с три очи. Синьо с три очи. Има тази панделка. А, панделка, шапка. Сиво. Розово. Пипалата. Тези. Гадем. Ти трябва да си с това. Оранжев. Оранжев едно око. Какво има оранжевия с едното око? Нещо от тук. What? Нещо не разбирам. Розова панделка. Има бялото, розовата панделка. И остана... О, не. Това къде мога да го намеря? Този съм го направил, този съм го направил. Този не съм. О, не. Тези съм ги. Аха! Така? И за теб идва това! Айде бе! Направихме го! 6 плюс заслужавам за оценка! Are you cheating somehow? Your attendance doesn't really match your knowledge on the subject of the exam. I'm impressed. Я муквай! If there's another teacher in town that's been teaching behind my back, you should give me their name after we're done. Ха-ха-ха! Иска да я убия! Now, to the final and hardest part. Въй, кво? Begin! Кво? Ужас! Everyone gets an A. Атака, шестичка! C-class, if you work hard, you succeed. You may all now take a break, and then we'll move on to chemistry. Химия! Оле, въй! Тук сега ще има двойки. Уф! Тая учителка направо ме съсипа. Имаше някои тънкости, които наистина бяха доста трудно забележими, но успях да се справя. А за следващото видео очаквайте и финала на тази част на играта. Така че ако искате да го видите възможно най-скоро, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!